Здравейте на всички! Здравейте на тези, които ме познават и тези, които не ме познават. Казвам се Силвия Красимирова от град Казанлък и изцяло работя онлайн с лечение с енергия, се занимавам с изчиствания, защитавания, защити на нас, на нашето пространство, изчистване на нас и нашето пространство. Защо Буда е на ритуала, който ще направя днес за вас? Това е просто защото харесвам тези статуи. Няма връзка с енергията, няма връзка с ритуала. За да не съм само аз на камерата, затова си слагам разни красоти, които по никакъв начин нямат връзка с енергията, с която работя. Тази енергия, която сега ще използваме, е дадена моя енергия. Не съм я учила. Ще работим за пускане на всичко старо. Какво ще се каже на ритуала, това зависи изцяло от настоящия момент. Нямам написан сценарий. Всичко, което дойде, отгоре ще дойде и това ще чуем всички. Ще се изчистим, пречистим, ще пуснем всичко старо и ще се подготвим за новото време, а именно и за следващия ритуал, който ще запиша веднага след този, който е за навлизане в новото време. Който желае, имам група в Facebook, Красимирова Силвия ми е Фейсбука и оттам мога да ви включа в групата за енергийни лайфове, които правя през вечер, лечение на живо на лайф. И сега как се приема енергията за тези, които не са запознати. Казваме, сядаме или лягаме. Енергията ще работи за всички нас 15-20 минути. Сядаме или лягаме и казваме: приемам лечебния сеанс от Силвия Красимирова с любов и благодарност. Наслаждаваме се на мелодията. Умишлено съм подбрала тази за навлизане и в женската ни енергия. Нека всичко заедно, съвкупно работи всичко заедно за нас в този момент. Благодаря. Можем да започваме. Сядаме или лягаме и казваме: приемам лечебната енергия от Силвия Красимирова с любов и благодарност. Може да седнете на стол, да легнете. Аз обикновено сядам на земята. И нека енергията работи благодарение на това, което ми е дадено отгоре. Тази енергия, която ми е дадена, благодарение на всичко, което ще ми кажат и ще чуем и ще предам на вас. И нека енергията работи да изчисти и да пречисти всяка душа, всяко тяло, всички енергийни тела на всички нива, всеки кой от каквото има нужда. Нека енергията работи за мен и за всички, които имат желание. И нека се изчистим на всяко едно ниво, да се изчистим от всички договори, всички минали животи, всички обещания, всички стари вярвания, стари програми, които са ни наслагвани в
минали животи, в сегашния живот, от нашите родители, от нашите родове. Нека енергията работи и ни изчисти и ни пречисти на всички нива. И нищо старо не остане днес, тук и сега. Всички програми на нашите клетки останат в миналото. Всички неща, мисли, думи, действия, всичко, което е и ние помним, нека остане в миналото. Миналото не съществува, съществува само сега. И сега нашите тела, нашите клетки, нашите органи, съзнание, слова, дела, всичко е чисто, пречистено. И сега ние вече сме само в сегашно време, чисти като кристал. Всичко е чисто в нас. Вече нямаме карма, нямаме родова карма, нямаме лична карма. Прощаваме, благодарим на всички и всичко. Осъзнайте сега надълбоко, че всеки един човек, който е бил около вас, до вас и пред вас, е просто един урок. Една кармична разплата, един ненаучен урок или кой както си го разбира. За всеки ще бъде различно. Осъзнайте, всяка една душа е душа и Бог обича и нея. И Той, тя е само един урок, нищо друго. Да учаваме си уроците и продължаваме напред. С любов и благодарност приемаме всяка ситуация, всеки човек. Дори най-лошият човек на земята, Бог обича и него. И ние сме си го избрали да бъде в нашия живот, в нашите житейски ситуации. Затова прощаваме и благодарим на всички. Благодарим за това, че всеки един човек е тук на тази земя, за да бъде наш урок. И той се е съгласил да бъде наш урок, да бъде наш учител и нашата душа да израсне чрез тези всички не случайни срещи. Нищо в нашия живот не е случайно. Въпрос на приемане, въпрос на осъзнаване, за да бъде животът цветен и красив, за да се насладим на всичките блага, които са ни дадени изначално в този красив свят. Просто е нужно да бъдем благодарни, да бъдем смирени, да бъдем в баланс със себе си и да подобряваме себе си, всеки ден да бъдем по-добрата версия на себе си. Да живеем в сегашно време, само в сегашно време, да прощаваме на всички, да не приемаме обидата като лично за нас, всичките хубави чувства, мисли, действия, слова и дела, само тях да помним. Нашите тела да помнят, нашите клетки. И така, ние ще сме чисти, пречистени, здрави, млади, и успешни и красиви. Всичко в нашата реалност го сътворяваме ние. Затова сътворете вашата реалност, не реалността на другите хора около вас. Благодарете им, научете се от тях
И нека душите ни израснат, да растат, да вдигаме нива и все повече да се изкачваме нагоре към нашето духовно развитие. Нашата душа знае много и когато ние направим връзка с нея, ще разберем и ще осъзнаем всичко това, което казах преди малко. Затова погледнете надълбоко в себе си, търсете себе си, учете, изграждайте, повишавайте вибрациите, пускайте всичко старо. Нека сега да пуснем всичко старо. Може да помислите за ваши негативни преживявания и ситуации. Помислете и осъзнайте, че това са били само ваши ненаучени уроци, повтарящи се сценарии и нищо друго. И нека изчистим словото си сега. И нека в нашите думи останат само красивите думи. Красиви, като любов, щастие. Думи с висока вибрация. Думи с висока вибрация. И всички отрицателни, негативни думи, думи с ниска вибрация, вече не излизат от нашите усти. Да изчистим умовете си и нека вече мислим само положително, гледаме на всяка ситуация само положително. Дори да е лоша, нека се вземем най-доброто от нея, си научим уроците, издигнем ниво и продължим напред. Нека пуснем всичко старо от словата, делата ни, мислите ни, от съзнанието ни, от клетките, от органите. Всичко, всяка болка, всяка болешка е просто една негативна програма, нищо друго. Осъзнайте го, приемете, простете и пуснете. Сега пускаме всичко старо и навлизаме в новото време, чисти, пречистени, здрави, млади, красиви, успешни, благополучни и сияйни. Затова сме тук на тази земя, да бъдем щастливи, да бъдем успешни и красиви и да се наслаждаваме на всичко, което ни е дадено. От днес нататък живейте, дигайте вибрациите с всички хубави думички, хубави мислички, хубави действия, постъпки. Вдигайте вибрацията с красиви разговори, с красиви неща, които можете да правите, с вашите дарби, с вашата работа. Радвайте хората, хранете животни, вдигайте вибрацията, ходете в природата. И така всичко старо ще остане назад, много назад, и понеже не съществува минало време, нека от днес нататък се сътворяваме днес нашата нова, чиста, кристална реалност. Сътворявайте сега във вашето съзнание вашата красива, чиста, светла, нова реалност. В новото време, в което стъпихме вече и няма връщане от там. Очакват ни само красиви моменти, само красота, благодат, щастие,
И нека този ритуал работи на запис и нека който има нужда го гледа всеки ден и си припомня и усеща тази висока вибрация, а именно вибрацията на любовта, в която ние живеем в любовта. Само единствено часовника, който отброява времето, може да отброи времето, но той върви напред, не назад. Назад не съществува. Часовника върви напред. Само напред и нагоре, към пълното духовно израстване, пълното осъзнаване, приемане и научаване на нашите уроци и взимане на нашите изпити вече с отличен. Бързо и с отличен. Гледайте ритуала колкото е нужно. Може да го комбинирате и с предходните ми ритуали. Ритуалите работят на запис. Енергията работи за всички нас, за което сме благодарни. Благодарим. Благодарим на всички сили, които са с нас. И до следващия ритуал. До скоро!